да я видам. Нищо мене не ме плаши. Ниту меца, ниту Вълк. И аз от нищо немам страх. Итам. Айде, Браво! трите прасенца. 3-4. Трите прасенца. Си се знае да ги пее. Първото и... Това дома, нямам те ги. Да ти да казах, толкова е жешко. Защо пичкаш? Ама джемпери. Да си прави кукичка. Дошъл. Прасето. И второто от трите. Много добра три. Не знаело да прави куќа како трите прасенца. Ајде, продолжи. Петар, се мој другар, чинја. Ке ги чувам јас. Ај за пролет да изпи на Вики. За пролетта песничката изпи, за пролет. Кажи Вики, happy to you. Happy birthday to you. Кажи на Вики. Кажи happy birthday. Петар, не. Не, чашата не. Не, сърцето е, той ќе го пиеме.